Книгата «Всеки с мозъка си. Невронна пластичност и несъзнавано» от Франсуа Ансерме и Пьер Мажистрети ни разкрива оригинално съчленяване на две често представени като антагонистични една от друга дисциплини. Разглеждат механизмите на невронната пластичност, благодарение на които мозъкът е отворен към промяна и податлив на моделиране от преживения опит. И за финал ще завърша с цитат от книгата. Идеята, че преживяването оставя следа, заема централно място и в психоанализата чрез понятието паметова следа, оставена от възприятието и различните равнища, все едно дали са съзнавани или несъзнавани, на които то се записва оригиналността на Фройдовата хипотеза била в предположението, че няма само едно записване на преживяването, а че то се транскрибрира в различни системи, като най-накрая се стига до конституирането на някакъв несъзнаван психичен живот. По това време това можело да бъде само Фройдова институция, която биологията не била в състояние да потвърди. И в края на живота си Фройд изказал следната констатация – от това, което наричаме психика, са ни известни две неща. Първо, нейният соматичен орган, мястото и на действие, мозъка или нервната система, и след това нашите съзнавани действия. Всичко, намиращо се между тези две крайни точки, си остава непознато за нас.